Твоето Евангелие. Кръвта на агнето да мине през нея, през нейните вени, през тези артерии, през тази клапа. Отпуши, Господи! Възстанови, Господи! Съживи, Господи! Разбивам всяка окова на дявола! Разрушавам всяка сила на врага! Тази Аврамова дъщеря ще хвали името на царя. Живей в нея, царю! Нека свръхестествен начин ти да живееш тук на това място и да освобождаваш. Нека да кажем всички амин. Ангеле, дай ми шофара и ми пусни музиката. Пастора къде е? Да, ще се молиме. Искам къде е пастора на Зидарово. Може ли да направите малко по-голям кръг? Коло, ела с твоят микрофон, защото има добър ефект. Идвам, брат. Искам да дойдат служителите тук за пастора да се молим. Знаете, че този мъж претърпя операция и му предстоят някакви неща като химиотерапии. Те са почнали, но аз вярвам, че може да свършат и никога повече да не се върнат. Можеш и да кажеш, ако искаш, на събранието, за да знаят хората за какво да се молят. И ние ще се молим. Всеки един от вас го знае, но доста време, понеже и дъщеря ми е тук. Аз не исках те да знаят точната диагноза. Понеже всички го знаят, аз не съм го карял, но винаги съм го карял от децата си. И понеже дъщеря ми е тук сред нас, и тя ще го чуе. Аз знам едно. Както днеска словото беше за Авраам, но от лоно, там където има свобода, там където има радост, и един ден всички ще бъдем там. Знаете ли, говореше се за Исус и за двамата. Нашето име, знаете ли как беше предито и преди да приемем Исус Христос? Нашето име беше Варава. Той замени Варава. И заради нас той отиде на кръста. И в днешния ден ние сме негови синови и дъщери, за което ще трябва да му благодарим на Бог. И за това чудесно слово, което тази вечер наистина беше дадено от Бог, тази духовна манна. Знаете, никой път не съм опадал духом, но сега в момента съм малко емоционален. Никой път, заставайки за тамвона, не съм показал нито слабост, защото съм човек, който ще трябва да даде стимул на всички останали. Никой път не съм плакал, както тази вечер. Никой път не съм се притеснявал за болестта си. Никой път, защото ние сме повярвали в истинския Бог. И вярвам, че Бог наистина ще даде съвършено изцеление.